Здравейте! Още една рисунка за асфалт и този път това е котка. Прави се така. Един полукръг, едно кръгче, още едно триъгълниче, още едно триъгълниче, още едно триъгълниче. Сега по една черта, почти до средата. Тук две черти за врат. Тук продължавате надолу и правите един крак на котката. Правите и още един крак на котката. Правите и гърба. Рисувате и задните крака на котката. И правите един голям шлок. Хоп. Тук и правите един нос, две очи и едни мустаци. Готово. Сега можете да рисувате и котка. Чао! До следващия път.